Днес ще ви покажа как приготвям за Гергьовден моето бавно печено агнешко в хартия за печене. Приготвено по този начин месото е много сочно и крехко. Рецептата е подходяща както за месо нарязано на порции, така и за цяло парче. От всяка подправка слагам около чайна лъжичка, с изключение на черния и лютия пипер, с които съм много пестелива. Нищо сложно, вижте как да си го приготвите.